Очаквате ли да излезе някой отвътре? Очаквате ли да излезе някой? Гери микрофона. Гери, изчакайте малко. Секунда само. Когато ще почнете да четете, ние да можем да се направим това. Дидо, ако някой се качи на уния колело, кажи му, че не е негово. До тебе. Абе, айде бе, стои, че става коп. Декларация по случай 72-та годишнина от депортацията на кримско-татарския народ от историческата му родина. На трагичната за кримско-татарския народ дата 18 май с траурни митинги се отбелязва годишнина от депортацията на кримско-татарския народ от историческата му родина от всички краища на света, където живеят кримски татари. На тази дата през 1944 година по заповед на съветското правителство от Кримския полуостров са депортирани всички кримски татари без изключение. От невръстни деца до немощни старци. Натоварени в товарни железопътни вагони, депортираните са изпратени в концентрационни лагери в Сибир, степите и пустинните райони на средноазиатските съветски републики. Останали заключени в продължение на седмици във вагоните на смъртта. Депортираните започват да умират още по пътя, а други намират смъртта си в концлагерите от глада, болести, от физическо и морално насилие и други. Повече от 46% от кримско-татарското население намира смъртта си в тази чудовищна кампания. Депортацията е геноцид. През 70-те години на миналия век оцелелите от сталинския ад кримски татари започват борба за връщане в историческата си родина Крим. Още не успели да се укрепят в родината, изполетява нова беда. През 2014 година Руската федерация вероломно напада Украйна и окупира Крим. Окупаторите обещават на кримските татари като коренно население на полуострова да им възстановят законни права, но и до днес те не са изпълнили нито едно от обещанията си. От началото на окупацията до днес десетки са убитите кримски татари. Стотици кримски татари са подложени на насилие и тормоз. В резултат на прилагане от окупаторите държавен тероризъм, 17 000 кримски татари са принудени да напуснат своята родина. С всекидневните арести и погроми, окупаторите напразно се опитват да сломят волята на народа ни за защита на изконните им човешки права. Те трябва да знаят, кримските татари нямат друга родина, освен Крим. Днес ние, кримските татари, живеещи в България, се прекланяме пред светлата памет на многобройните жертви на сталинския терор. Изразяваме протест срещу системното нарушаване на правата на човека от страна на Кремъл и окупационната администрация в Крим. За единна и неделима Украйна. Да живее кримско-татарския меджлис, легитимен представител на кримско-татарския народ. Благодаря.